Дойде време и за специалната ни среща на кафе днес. Вижте с кого е. Скандалите около името на варненката Анита Мейзер идват с титлата Мисис България свят, която тя печели през 2014 година и с участието и на световното издание. Дай да започнем наистина, Анита, с коментарите около това. Имала ли си, нямала ли си право да се явиш на този конкурс? Знаеш, че какви ли неща се изговориха, но това най-много се коментираше. Имаше ли право? Кажи ми как стигна до този конкурс. Ами аз не смятам, че някой просто би се качил на самолета и заминал на какъвто и да е конкурс. Аз съм била просто една обикновена участничка в оня момент, ноември месец, когато заминах. Нямах си на идея, че ще се забъркам в такива каши, макар че до някъде си ги забърках сама. Нали, в последствие. Мисля, че аз заслужено заминах. Предполагам, че съм имала някакъв актив пред останалите дами, защото живея в Америка и защото конкурсът трябваше да бъде проведен в Америка. И отделно, имайки се в предвид икономическата криза в България, предполагам, че конкурсът нямаше как да бъде някакъв грандиозен, помпозен и да се излъчва по някаква голяма телевизия. Остана така малко скатан, да го кажа. И за съжаление, аз, ако нямаш нищо против, ще вметна, че преди да тръгна на този конкурс, ми дадаха диагноза, че съм с рак на лявата гърда. Много ме стресираха тогава. Не знам защо лекар така прецени в този момент да каже, ми виждам канценом и трябва да дойдеш спешно, нали, да те проверим. И аз дори в бързината си исках по най-бързия начин да вляза при него. И викам, докторе, моля ти се, вдигни ми телефона. Аз не го познавах, аз случайно влязах. Няма да му казвам името, няма смисъл. Тук у нас така ли? В България, да. И аз изпаднах паника и му викам, че 100 лева, дигни ми телефона. Ами аз си ходя заради силикона всяка година. Да, трябва да се правят такива прегледи, знам. Да, и след това обиколих за 2 дена на 5 различни места и получих 5 различни диагнози? Да, буквално, но трите бяха подобни. Едната категорично, че имам рак и втората, да. И аз оттам тръгнах по други лекари, изпратима на биопси да ми направят и в този момент усещам някаква паника в лекаря, който трябва да ми направи биопси и ме пита кой ви изпрати тук и аз му казвам, еди, коя си лекарка и той казва, ами момент само и се движат някакви некомфортни. Той казва, ами ако много държите, ще ви направя, но аз не смятам, че ще за биопси. И това много ми идва на мене. Просто всеки да ми казва, че имам рак някъде и сега не искам да знам дори ако имам. Макар и трудно, Анита се справя с шока от вероятното заболяване и това по никакъв начин не й пречи да продължава да живее пълноценно живота си, който неизменно е изпълнен с приключения, като това да отиде в Америка съвсем сама. Хванах си 2 чанти, помолих едно такси да ме закара до летището, търся вариант да си оставя куфарите някъде. Обаче аз не осъзнавам, че всъщност това е сутринта, а пък ще дойде вечерта и аз трябва да спа някъде. И като се разхождах на Кея, видях, че всъщност някакви камери се качват, някакви дами, такива интересни, въобще голям екип от хора на някаква огромна яхта с някакви джетови. И всъщност аз докато стоях там, изглежда съм била интересна и те ми предложиха, ако искам да се кача на яхта и аз се огледах да се повозя. Да. А те всъщност снимали тогава някакви мейкинги, някакви работи правиха, снимаха ги дамите, не знам, нещо си правиха телевизията. Снимаха ли те? А мен какво да ме снима? Те си имаха екип да се снима. Аз се качих да се повозя, защото аз им казах, че съм сама и че за първи път съм в Америка. И те казаха, окей, please, welcome, нали? Ако нали, искаш, повози с нас. Защото ме питаха с кого съм, аз казах сама и те ми казаха, ами заповядай с нас, ако искаш, нали, ще караш джетови, ще те върнем. И върнах се, обаче те се заминаха на някъде и се оговорихме с тях, че те ще ходят в някакво заведение и вечерта, ако искам да отида при тях. Но аз на никой не казах, че нямам хотела. На никой не казах, че всъщност аз съм на улицата. И след което се почва да се стъмва и аз сега накъде. На третия ти вече си намерила работа. Да, сега ще го кажа това. Значи на третия ден същата работа. Ставам, пак няма никой вкъщи. И аз казвам, ми няма нужда вече да се моля да ме возят, аз ще се разходя сама. И така, и отивам в едно заведение, гледам, че пише Хауса в кебаб, влизам вътре, казвам добър ден. И те ми казват, нали, единия ми вика, how may I help you? Ама така строснат и аз викам, ми търся се работа. И той ми каква работа, му гледа от краката до главата. И викам ми, като гледам заведение, каква работа, сервитьорка. И той ми вика, ти от колко време живееш в Америка? Викам ми, днеска ми е трети ден. И той ме погледна и вика, трети ден и си търсиш работа? Вика, 6 часа на работа.
Разбираш, защото той веднага вижда в мен потенциалната работничка, безплатната един вид. Заведение, което в последствие става твое. Да, след няколко месеца беше вече моя, да. Освен, че само за няколко месеца заведението, в което Анита си намира работа, става нейно, именно в Съединените щати тя среща и любовта в лицето на съпруга си Николай. Нестандартно предложение ти прави за брак. Аз не знам дори нестандартно ли да го наречем. Това беше драматично. Аз буквално щях да получа удар, защото в денонощния магазин, в който пазарях, близко където живея, и ме звънва телефона, аз го чакам да дойде в Америка и той преди това ми каза, тук трябва да се случат едни работи, а ако се случат, зависи какво ще ми кажат. Той така той много обича да си играе с думи и много обича да товари и мен, и майка си, и сестра си, въобще така обича да ни вързва. Аз последствие разбирам тези неща, защото аз не го познавах толкова добре. И той ми каза, тук нещо трябва да се случи и ще ти кажа дали идвам в Америка, дали се женим. И ми звъни и точно аз съм понапазарила лекичко и той ми сервира, виж какво, звъни ти само да ти кажа, че приключихме нашата връзка, до тук беше, чух едни работи за теб, не ме интересуваш, край повече, не искам да ми звъниш. Това по телефона ти го казва? Да, обаче толкова рязко ми го казва в магазина, че аз сядам на земята, почвам да рева, стана ми криво, нали? Естествено. И се чудя какво да направя. Точно се взех каквото съм се напазарила да си го платя, защото пазарих, поне си го платя. И на касата някаква така, личи си, че съм плакала и касиера ме пита какво стана и казвам, нищо, трябваше да се женя тук, нали, пък то, нали, обади ми се човека, нищо не става. И той точно да каже някакво мнение, не се притеснява и ми звъни телефона, дигам аз и той ми казва така, прибери се вкъщи, пусни скайпа и ще ти кажа какво съм решил. Нещо от този род ми се изцепи, но не ми казва, не се притесняй нищо, пак с тон ми казва, с още по-зле. И пристигам вкъщи, включвам скайпа и го питам, кажи, какво имаш да ми кажеш, нали? Докато му го кажа това нещо и само виждам една кутийка с малко диамантчета. Не му ли се развика, не му ли казва, да, викам, ти нормален ли си, ти знаеш какво ми причиняваш, щях да получа сърдечен удар и той така си има негов стил на смях, ха-ха-ха, нали, получи си един вид закачката. И така, после дойде с лимузини, с шампанско го посрещах и така. Всъщност, сватбата също е нестандартна. Тя е къде беше? На Хаваите по Бански. Да, по Бански и ние се карахме по пътя. Забележи, карахме се по пътя, като ходим да сключваме брак. Защо? Ще се женим, няма да се женим. Ще те взема, няма да те взема. Двата остри камъка, значи във всеки един момент. Ама ние направо се скарахме преди брака и да не стане работата и пак. Такива сме. Явно такава ни е връзката, не знам. През какви приключения преминава сега, какво се случва с дъщеря и Джули и коя е новата любов в живота на провокативната варненка, ще разберем от самата Анита Мейзер сега на кафе. Време е да посреща на кафе Анита Мейзер. Анита! Добре дошла. Мога ли да я взема или няма да дойде при мен? Може да се пробваш след малко. Много красива. Айде след малко. Я да те видим, принцесо. Тя е издразнена, разгонена, ядосана на лекара, въобще ядосана на мен, на всички. Ти лоша ли си сега? Защо така ще правиш? Лошо момиче ли си ти, принцесо? Я, мам, да те видя. Ти знаеш как да контактуваш. Леле! Да, ма ти си много красива, наистина. И как хубаво говориш. Аз имам... Да. Аз имам персийка и много си говорим с нея. Знаеш ли, че има такива, които въобще не си отварят устата? И да. Женско или мъжко? Не, мъжко. Не, моята е разгонена. Не я пускам. Ако искаш, може да ми я дадеш. Защо, бе, Анита? И ела тук сега, защото правилно се насочваме насам. Само я виж как е принцесата, как е облечена, какво е. Добре. Не, стоп. Ой, ли, Боже, стои ли да й слагаш всички тези неща или трудно се получава? По принцип стои, обаче сега е издразнена. Все пак със самолет пътувахме. Ето застанимам. Боже. Кажи ми от кога имаш тази От една година и сега направя една годинка. Имах, как да кажа, голямото удоволствие и щастие да празнуваме 2 вечери, страхотен рожден ден. Едната вечер бяхме в Пловдив, в един страхотен хотел, една резиденция.
и с една страхотна компания. Разбира се, изкарахме се страхотно. И след което втората вечер бяхме пък на Елените в друг страхотен хотел. Чакай малко, празнувахте тази вечер в Пловдив нейния рожден ден? Да, специално ходихме. Даже Киро Скалата ми помага да пазарим, да творим и така нататък. Всъщност това сигурно са оттам кадри, които пускаме. Да. Ами, това е рожден ден на принцеса. Как няма да пазарувате? Трябва да се направят... Да, той е голям организатор и въобще много ми помага, когато имам нужда от такива И той е ексцентричен, може да бъде колкото си иска, така че не рожден ден на котка. Ако забелязвате, дори сме купили истински чаши. Викам, сякаш по-изгодно си купим истински чаши от този магазин, отколкото пластмасови. И така, уискита, голямо пазаруване за тая принцеса. Да. И забавлявахте ли се? Много се забавлявахме. Аз пътувах, между другото, с едно огромно гювиче с боб. Бяха ми изготвили този боб в Велинград. Помолих, ще избяга някъде тук из квартала, ще се разходи, Витко, имате... Ти докато ми разказваш, ще даде ли аз да я хвана или няма да даде? Ще даде, сигурно, да. Викаш и ще те изяде. Имаш котка и какво стана? Отиваш с боба. Да, аз си го купих. Помолих вечерта да ми го сготвят. И исках някакъв техен смилянски, или как се казва, такъв огромен боб. И така, и беше много смешно. И Киро Скалата ми казва, ела да изпим едно кафе. Викам, добре. И оттам той кафе стана много смешно, защото се оказа, че трябва да ядеме боб по-късно вечерта. Не мога да я взема. Анита хъска ми, не ме иска. Така както я обичам, така не ме иска. Искаш ли да отида аз да я изкарам? Искам и да я изкараш, защото страх ме е, че има кабели, не заради друго. Аз ще разглеждам през това време аксесуарите и ти ще ми разказваш. Иди и извади спокойно. Това е специално за тая принцеса, се грижат не един-двама дизайнери. Анита как го измисли, това просто не знам. Гледай, това са специални накрайници за лапичките, които се слагат като чорапки на лапичките. Така, тя и сега е с такива, които сега ще разгледаме, като я донесе Анита. Това се слага на вратлето. Ето такива. Ако искаш, нищо след малко ще ти донесем, ако искаш, ако мислиш, че е по-спокойно, ще сложим след малко в клетката. Ама първо да разгледа. Иначе ходи пътува с мен по хотели, по заведения. Сега няма се излагаме. Разкажи ми някакси. Това е играчка ли? Виж, мамо, това е твоята играчка. Долче. Боже мой, Виж, мамо. Долче, нещо не е много спокойно. Как миличката? Тя за изтормози. А това са за вратлето ли? Да. Боже мой, една приятелка от Лас Вегас, Лора, тя ми ги показа. Аз много ги харесах и си ги купих. Те подрънкват, гледай какви са всичките. Слага им камъчета, тук тя допълнително. Да. И нали са модерни венчетата, и тук си има си венче, обаче сега тая работа е сложна. Чакай, сега ще пробвам. Няма, ще те изтормози. Това па и е тясно, дай някое по-широко да сложим сега. Не са ли по-лесните? Другите цвечета, още не трябва да има някакви. Още едни цвечета. Тя има толкова с неща, че сигурно сме го загубили. Ето тук. Така лесно става работата, няма страшно. Стоп. Какво ти става? Ти съвсем полудя. Истинска. Анита, това пък са чорапки. Ще ме изложиш, няма проблем. Няма да те излага. Глупости. Разгонене. Тези също дизайнерката от Вегас, Лора, тя ги направи. Какво има това с чорапи? Тя се занимава с диаманти. Чакай, ще ги сложа на диаманти поставянето. Това пак ще скочи. Не, плиз. Ето, аз си ги сложа вместо. Защо се побърка така, мамо? Добре, има си фейсбук профил тази красавица. Като нашия Рафаело. И много фенове. Въобще, ето, това са и за лапичките. Оле, Боже, голяма. Аз ти казах, че не е за гости. Ако искаш, ако седнем ще се успокоили повече. Маникюр, педикюр и правихме и тя се издразни много. И оттам дойде малко е сърдита и плюс той в самолет за първи път пътува. Иначе с колата няма никакъв проблем. Да, това е също от Лора от Лас Вегас. С доста симпатично изглежда. Няма проблем да си го сложи. Гледай, събираш такава разни. Ама какво ти става, чика? Какво и става на чуждо място, светлини, камери, толкова много. Да, и зима е тогава да седнем, да не мъчим, там може да се успокои. Сега ще се успокои. Да, принцесо, сладко. Айде, ще ти вземем играчката, някаква друга играчка. Искаш ли да те почерпя кафе? И да ми... Виждам, ама... Те всички я познават като много общителна, защото не сложат. Ако искаш там при възглавниците, ще е по... О, много добре се чувства, нали знаеш между възглавниците? Знам, да. Айде, мамо, тук. Айде, твоето царство. Да се скрие някъде.
Ще се скрие, ама не е много силно. Тя трябва да има дупчица, в която да се не е лесно да се разгоня, явно. Като че ли не. Виж, сега намерихме и дупка, в която се пъхна и може би ще се чувства така малко. Така ще ли гледаме опашката? Нищо, ние гледаме. Гледай какви кадри си качила. Тя е истинска принцеса. Нямам, не. Няма там да... Ето, виж каква си хубава тук. Сладката ни тя се шажна нова обстановка. Може би трябваше да я пусна по-рано, да се разходи, да опознае обстановката. Да, моето момиче красиво. Тя ще успокои сега. Любов от пръв поглед, значи. Виждаш и казваш, това е моята котка. Да, аз търсих кученци всъщност и аз никога съм нямала първо да кажа животно, вкъщи, лично мое. И мислех, че съм алергична. Кихам, кашлям, бях се внушила, че очите ми се подуват. Възможно е от някакви животни. Да. Не знам. И след което жената, която ме развеждаше да се търся кученци тук и там, ми каза, знаеш ли, има едни много сладки котенца, които са наистина много хубави, ще ме ги погледнеш. Ако моля, котка не искам, не е абсурд. И тя вика, не, само я вземи. Взех я в момента, в който я взех, не правише така, Съответно усети някаква топлинка, гушна ми се, погледна ме така и направо аз усетих, че не можеш да го оставиш обратно. Не мога, аз се видях в нещо като аквариумче и буквално я съжалих и казах, каквото и да стане, аз ще се плета, се я купя, пък ако трябваше я подаря по-късно, ако наистина имам алергия. Обаче се оказа, че нямам алергия, защото наистина много лоши алергии има. Приятелка на дъщеря ми в Лас Вегас получи необяснима алергия. Щеше да умре момичето. Може да. И така, опитах се да й помогна, прави това и онова, но не й помогна и тя се принуди да я подари или да я продаде на някакви кумши, за да се я вижда. Хубаво е, че ти нямаш проблем с нея. Добре, айде, докато тя се успокоява малко, за теб да си поговорим, Анита, защото тя си е... Виж, леко започна да се успокои. Тя е много спокойна. Си сладката си муцунка. Няма да й говоря, защото като й говоря имам чувството, че я изваждам от тък, му се успокоява и се кротва. Искаш ли да се опитаме така да сложим там отгоре някаква? Добре, ти е така. Само да не скочи искам. Анита, искам да си поговорим за конкурса Мис Свят. Предния път, като беше при мен, ми разказваше как искаш да го направиш в България. Говорили сте, имаш правото да го направиш в България. Какво се случи? Защо не стана? За голямо съжаление, нещата, които не зависят от мен или от теб, или от който и да е от един човек, е много трудно да гарантираш. Аз бях почти на 90% спокойна и безкрайно щастлива, когато получих телефонно обаждане от, ще кажа само Албена, без да казвам от кого, от един господин, който ме прозвуча много истински заинтересован и много подготвен психически да направи нещо подобно, защото те могат да си позволят. Имах няколко срещи и почти нещата бяха на кантар. Да се случи. И в един момент те ми поставиха едни условия в последствие, където аз не можах на 100% да обещая, че ще ги покрия. И оттам нещата се поразвалиха, за голямо съжаление. Те искат конкретно да се рекламира Албена. Не искат да се рекламира изцяло България, пък те да поемат целите разходи. Не знам какво да кажа. И ми беше вече някакси по-трудно и не знаех откъде да започна, към кого да се обърна. В момента е стагнация в цяла България, най-вероятно. Фирмите не дават като преди. Аз съм ходила преди много години да търся помощ за деца и така нататък от големи фирми, от хора. Много ми помагаха. Само докато кажа, имам нужда за дечица, веднага ми се даваха пари или каквото и да е за мероприятия. Но в този вариант се разминаха нещата. И мен ми стана много мъчно, много тежко и се обадих с една лоша новина в офиса на Мис Свят. Казах, съжалявам много. Аз не се чувствам достатъчно силна, стабилна и не мога да поема тези разходи аз лично. И те казаха, как може цяла България, толкова ли няма хора? Най-вероятно има, не знам кои са. И дай Боже, ако има някой наистина да ме потърси, както те направиха тогава, да ми помогнат няколко фирми да направим Мис Свят и да рекламираме цяла България. Нищо да е. Тя е сега тук я виждаме. Важно е да е пред нас да се разходи. И така. Лошото е да не скочи там отзад. Има нещо отзад ли? Там как ще... Може ли да стана аз да си я гоня? Ила. Долче, защо бе, мама, правиш така? Ила, пиленцето ми. Това е хубаво, харесва.
Долче! Долче! Извинявам се. Няма нищо. Явно има и друга страна, моята котка. Сега да не разочаровам хората, които я харесват. Сега пусни, тук ще влезе отдолу. Няма да... Ако искаш. Добре, дръжи както си намериш. Има някои много верни фенови и фенки, особено едно момиче Елена. Прави страхотни... Няма да ме хапиш, мамо. Не, ти не си лоша. Защото тормозиш сега. Държи ми мъчи ми тук. Излагаш ме, разбираш ли? Не те излага, толкова е красива. Как ще те излага? Връщам те обаче на конкурса, заради който пропускаш и Big Brother. Имаш покана за участие. Знам, че си мечтаеш да влезеш в къщата. Да, много исках да вляза в къщата. Имах покана. И ми е тежко, защото аз разчитах да направя конкурса. И в същото време знаех, че аз 15 дена трябва да бъда около Дейвид Мармел и жена му. И трябва да съм аз човека. Нямаше как. Макар че имах предложение, Яненка да ми помага, Люцканова, Киро да ми помага. Другото се е аз да съм си там също. Да. И докато се чудих какво ще стане, и докато си дам отговора на време, аз закъснях с отговора си и след което като реших да вляза, пък вече беше късно. И така и се разпадам тук нещо. Боже, влязах лятно при тебе, защото след на кафе предлагам да ходим на море. Оставиш жълтото е в тон вече с това, което я направихме. Да. Я облякохме, така че сте прекрасни. И така, за съжаление, ми се размина Big Brother. Нищо да е, има друг Big Brother. Можем пък да те видим, знае ли човек, на есен. Да. Но кажи ми, заминаваш, разстроена си от това, което се случва. Разстроена съм, не ми е приятно как може всички държави да се справят и където и да са обещали, да са си изпълнили обещанието. Аз се почувствах толкова нищожна буквално. Толкова ли няма хора, които в тази държава да осигурят? Нямам идея. Не искам да говоря в суми точно, но не са чак толкова големи. И всеки да помогне с нещо. Те щяха да поемат и транспорта. Те щяха да поемат и самолетни билети, настаняване, всичко. Но се разминахме. Дай Боже да благоволят обратно да решат да се върнем да работим заедно. Ами дай Боже, въпреки че ти по друг начин си продължил да работиш, но само заминаваш за Америка, малко разстроена от това, което се случва. Да, и очаквах, че те няма да ми обърнат повече внимание и ще ме отпишат като... За Коста Рика заминаваш, нали така? Да, аз заминах за Америка първо и след това заминахме с мъжа ми за Коста Рика за Коледа и Нова година. И така, празнувахме Коледа и отдъхване няма при мен. Аз съм в пълен екшън постоянно, защото... Ти си го създаваш. Да. Ти си го разбрах, че всъщност всичките проблеми, които имам и всичко, което ми се случва, си го причинявам сама. Далеч по-спокойно и кротко можеш да живееш. Много съжалявам частично, че разпилях, как да кажа, едни готови пари. За тях щях да говоря много подробно, но се отказвам, защото е намесен човек, който е известен. И не искам да споменавам името. Обещах, че няма да говоря. Не искам да се навличам неприятности, затова ще спестя този разговор. Но така бях подведена от близък човек, загубих много пари. След това реших да поправя грешката си в Коста Рика, да изкарам пари там, да инвестирах още пари и там нещата ни върват много добре, но надявам се, че от друго място ще ми дойде. Ще бъда реалити стар, да речем и така. Надявам се. Аз още повече, че ти си такъв оптимист и позитивно настроен човек, че трябва да идват... Да, от някъде не може. Не може само нагоре, явно няма да е само надолу. Въпреки този провал, който има в България, организирането на конкурса, не те забравя. Ти получаваш едно телефонно... Този конкурс те преследва. Нещо ми е писано да стане и дай Боже да стане това, което искам. Защото моята мечта винаги е била аз да рекламирам България и аз я рекламирам възможно по най-възможно добрия начин, който аз мога. И съм канела преди време, може би 19 години вече, Travel Channel. Те тогава отказаха съответно. След това контактува с E-Channel в Америка. Исках те да дойдат в България и никой не искаше нищо за България. Ами ние България не искаме да рекламираме България, пък аз съм моля на американците да ме рекламират. Как да стане тая работа? Оказа се. И докато си може би на този плаж, който виждам аз, там някъде в Коста Рика получаваш едно телефонно обаждане. Там те видяхме танцуваща, пееща, огньове. Те ми писаха имейл, Анита, направихме предложение всъщност да бъда част от екипа на Мисис Свят и аз съответно ми сложиха новите крила. И заминах в Китай.
на конкурса Мисис Свят, който трябваше да бъде проведен в България, но тъй като ние не успяхме, казвам ние в България, т.е. аз не успях да го организирам, се пренасочи 2015 отпадна конкурса, 2016 за Китай. И заминавайки за Китай, аз трябваше да имам наша представителка, нали, за България. Виж се, замислям, виж как са те харесали хората, за да... Въпреки те това, че се е случило нещо, че не си успял да направиш конкурс, те пак ти правят предложение да се включиш, да участваш, да си част от този конкурс. Това е впечатляващо. И ми предложиха да бъда, нали, директор, координатор, печат координатор на Мисис Свят. Трябваше да бъда с още една дама, американка, която беше болна първия ден и се разбрахме, когато се почувства добре, тя ще се включи и заедно се разделиме работата. Сигурно те е зарадвало много, обаче и те е притеснило, защото след този провал тук трябва да организираш доста неща, трябва да намериш участничка от България. Тук правиш нещо много хубаво като жест. И честно да ти кажа какво се случи. Аз поемам ангажимента, те ми казаха, даваме ти шанс да работиш с нас. И ако се представиш добре, ти си welcome да бъдеш част от нашия екип. Щом България не те цени, ние те виждаме като много добър човек, виждаме, че в тебе има много потенциал и искаме този потенциал да се развива при нас. И дай Боже, в последствие, наистина да можеш да успееш в България да организираш конкурс и да видя по време на Мисис Свят как се организира едно огромно мероприятие, стъпка по стъпка. Аз участвах на всичките преговори, абсолютно навсякъде бях с тях. И така, първи ден. Аз не знам какво ме очаква. Бях много стъписана в първи момент. Но преди първи ден намери ли от България? Кога намери участничката от България? Участничката трябваше много бързо да я намеря, защото нямахме време. Тъй като в България се провали до последно. Те очакваха, че ще успея. И след като им сервирах, че не мога, и те тръгнаха да търсят други варианти по света. И ще има, няма да има, тук ще бъде, там няма да бъде. И накрая, може би 20 дена преди конкурса, Марвел ми казва, знаеш ли, потвърдиха ми за Китай, много успешно искам участничката, която е спечелила Мисис България Свят, защото той предполага, че това съм направила. И искам да я доведеш на конкурса. Аз съм казвам, с най-голямо удоволствие, обаче ние не успяхме да го направим този конкурс по простата причина, че аз не можах да организирам Мисис Свят, пък как да направя Мисис България Свят, кое по-напред. И така и пуснах във Фейсбук съобщение и се появиха сравнително около 12, може би, дами. След това отпаднаха около, останаха 5 и от тези 5 3 и накрая замина Деси Крайчева. Ама само да кажем, че си подава ръка на Меги Салова, вие имахте конфликт с нея в този момент. Да, аз много съжалявам. Аз не я познавам лично. Надявам се един ден да се запознаем. Не знам какъв характер е, не знам какъв човек е, не знам кой стои зад нея, не знам защо всичко това се случи и се случва. Предложих и устно, писах и на Фейсбук, казах и дай да се обединим. Няма защо да воюваме и цяла България да се настройва срещу мен и цяла България, как ли не е, пък е на нейна страна. И защо да има война в мирно време за някакви глупости. И написах и най-подробно какво предлагам. И тя съответно най-културно в кавички ми отказа и каза, че не иска да работи с мен. Аз в този случай какво да направя? Как да изпратя нейна участничка при положение, че аз дори не я познавам? Аз нямам никакви бизнес отношения с нея. Ти си направил това, което смяташ, че е редно и което трябва да направиш и то е добре. Имам доказателства, всичко, но тя не пожела. Трябва да видим реклама, след това ще продължим. Там имаш доста работа, интересни моменти в Китай, но след рекламата. Добре. С Анита Мейзер си говорим, прекрасната Долче се е кротнала и заспа сега миличката. Да не я мъчим, да оставим тъкмо, докато ми разказваш. Анита, заговорихме за конкурса Мисис Свят, който, както казахме, те преследва. Не успяваш да го направиш в Албена, за съжаление. Не останат с грешни впечатления хората все пак за Албена, защото Албена е нещо много голямо. Аз говорих с един човек, т.е. двама. И може би се върна пак да преговарям този път с главния, с големия, с господин Станев, защото аз всъщност си го познавам. Може пък той да благоволи. Ами може, защото Албена е перфектното място за изява. Място на Албена, наистина хубаво, прекрасно море, плажове, ако успееш, ще е чудно. Може би. Така, но от конкурса не те остават на мира, викат те и заминаваш за Китай.
Така, разбрахме с Меги Салова си опитала да заработите заедно, не се е получило. Между другото, такъв, сега при Мистер България има такъв проблем. Да, за съжаление има и при Мистер България абсолютно идентичен проблем. И аз от ефир искам да им кажа, да не се карат, минах по този път. Няма нужда да делиме Мистер България или Мис или Мисис България и да се гледаме на криво, защото аз усетих странни погледи по време на Мистер България. Нали, журито, така някои хора ме погледнаха на криво, не много благоразположени към мен, защото Анита Мейзер, нали... трябваше да съм от журито, но не знам защо отпаднах, поради някакви интересни причини, но това няма значение защо. Мисълта ми е, че се получава едно такова озлобяване, когато има някакви ситуации. И сега не мога да разбера това хубаво момче, Георги Овчев, който наистина заслужи титлата си Мистер България. Той трябва да замине на 100% за Мистер Свят. И няма да споменавам имена, но господина, който държи правата за Мистер Свят, има някакви претенции. И те вместо да се обединят и да покажат България, те в момента най-вероятно ще попречат на момчето да замине. За съжаление, типично по нашия стил. Да, и най-вероятно се пробват да изпратят друго момче, което няма логика във всичко това. Не знам какъв точно е конфликта, но е тъжно, че въобще го има. Красиви, млади момчета, явяват се на конкурс, харесва им да покажат себе си, да представят България изведнъж. Един избран, пък втори, трети, дори не искам да говорим за това. Нека господина, който държи Мистер Свят, да позволи на Георги Овчев да пътува. И до година да се правят каквото искат. Спечелило момчето, пожелавам му го. Кажи ми, избираш момичето ни, което ще участва в конкурса и заминавате за Китай. Тя става 6-та. Това разочарова ли те? Малко ме разочарова, защото тя наистина... Много са участничките. 6-то място е добро място. Може би заслужаваше да е много по-напред, защото е красива, защото наистина имаше страхотно поведение. Чакай, че пускаме и кадри. Наричаха я Catwoman. Тя така ходеше като котка, много сладка. Но имаше сценично притеснение, имаше някои неща, които ни бяха точно както трябва да са на един световен конкурс. Дамата, която се избира, това са нейните медали и аз много се гордея, че все пак ги получи. Все пак е в 12-та. Аз буквално ревах. А пък аз съм всъщност директор, pageant координатор. Не трябва да показвам такива чувства. Ти си показал вече след като е бил направен избора, така че не е фатално. Но не беше приключил конкурса. Аз трябваше да раздавам още втория комплект бански, 12 бройки. И всички ме видяха, че бях разстроена. И съответно те не са глупави да разберат, че аз съм си от България, че съм Мисис България 2014, не знам какво си, страдам за България. И така се получи малко сконфузно. И има и риск тази работа. Имах ситуация... А коя стана, само ми кажи, Мисис Свят? Мисис Свят е Саут Африка. Саут Африка е една страхотна дама. Красива ли е? Тя не само да е красива, но има много други качества, които аз по време на конкурса забелязах още тогава. И аз знаех, че тя е потенциалната печеливша. Тук не е излязла чак толкова добре, но наживо е много по-хубава. И така, тя се заслужи първото място. Наистина го заслужи. И се радвам за което. Но нашата трябваше да е там от едната страна някъде. Нищо, Анита, така и така. Другия път, следващата. Вече знам тайните. Как да се стане Мисис Свят. Знаеш тайните с всички тези красавици, които виждаме. Колко пак да кажем на брой? 40. 40 на брой момичета. Трябва ти да се занимаваш. Кажи ми малко, какви бяха задълженията ти? Как се справяше? Задълженията ми бяха от сутрин 6 часа. От закуската, да ги подсигуря всички те да бъдат на време, да се занимавам с тях да бъдат на време за репетиции, какво се случва по време на репетиции, да ги разпределям по мероприятия, ако има снимки с телевизии, с спонсори. Страшно много спонсори. Цялата организация. Аз бях екскурзоводка, съответно имах китайско говорящ човек с мене. Аз ги водих с автобуса навсякъде, където трябва да се ходи. Аз ги водих където трябва на снимачните площадки. Разговори с тях. Бях и тяхната психоложка, между другото. Всеки, който има проблем, идваше на моята глава. Имаха право 24 часа в денонощието да идват при мен в стаята. Дори за елементарни неща, например тампони им трябват. Имаха проблем, натровиха се 12 момичета.
някои много тежко, даже ходиха в болница. Аз трябваше да им подсигуря транспорт, да ги проверявам през цялото време как са, връщането. Абсолютно всичко. Даже да им казвам махайте, целувки раздавайте. Бях и ето там, къде съм. Дори гледай как скачам там на сцената, бях болна аз лично. Да. Но трябваше да чиърлидерствам, т.е. да ги мотивирам. Викам, стига сте спали, скачайте, какво ми дремите там. И китайската телевизия така много се ме похвалили като организатор, нали, въобще като човек на конкурса, защото те бяха през цялото време с нас, освен на американската страна. И имаше още няколко телевизии от различни държави снимаха. Нямахме съответно българско представителство. И така. И аз съм много горда, че се справих максимално добре. Изложих се само с това, че... Тоест не се изложих, ами не следвах правилата. Аз си го оценявам като минус. И той Мармел ми каза, Анита, ти се представи прекрасно, не очаквахме, че е от първия път толкова добре. Дамата, която трябваше да ми помага, тя отпадна. Аз останах сама. Болната дама, се остана болно-здрава до края, само като туристка беше. И всичко лежеше на твоите плещи, Анита. Това наистина е много сериозно. Да. И аз, понеже много държа да казваме нещата истински, понеже знам, че си... човек може да от някакво щеславие, нарцисизъм да се похвали само, че имаш предложение от организаторите и за следващия конкурс, който ще бъде в Корея или... ще бъде в Корея. И имам предложение да работя с тях и сега по време на мисис... Което означава, че те наистина са много доволни от теб. Благодаря. Аз мисля, един ден, дай Боже, да са твои гости, те да ме похвалят. Няма сега умря циганката, дет ме. Ето, тук сме пък на пресконференцията с телевизия. Кажи ми, събуди се, принцеса Долче. Госпожице, къде си, мамо? Няма да скачаш. Кажи ми ти от какво каза, че самата ти си виждаш нещо като грешка и господин Мармел ти е казал. Той ми каза да не пускам family members, членове на семейства, приятели, мъже, каквото и да е, в залата за репетиции. Той е имал нещо предвид, но не е искал непременно да ми разказват всичките подробности. Аз не разбрах какво може да ми коства в последствие всичко това. И се оказа, че сега, след като свърши конкурса, едната от участничките, да не казвам коя е, може би най-добре, иска да съди него, че и мен, защото сестрата на тази дама е паднала по време на репетициите. И някакви обвинения. Американците са страшна работа. Става просто, че тя живее в Америка, но не е мисис Америка. Тя представя друга държава и е адвокатка по професия. И т.е. те търсят под вола теле. За всяко нещо се захващат, че той е бил обидел, като е бутнал лекичко, не знам какво си. Аз как така не съм видяла, пък съм била там, че Анита Мейзер е била наблизо, била видяла, как ли не ще стана свидетелка. И другото, което ми се случи, той ми каза, не дай да бъдеш много близка с тях. Спазвай дистанция, бъди мила. В приятелски отношения? Не мога, аз съм много добър човек и се сприятелявам с всички и той го вижда как от време на време ме поглежда така накриво и вика, казах ти нещо. Отделно ми каза да не снимам. Те като ме помолят, може ли да ме снимаш, аз ги снимам. Това не е моя работа. Нали? Това правих, това ми беше другата грешка и тази, която дай Боже да не ми струва нищо, вместо да... Тоест, едната дама от друга държава, пак няма да кажа коя, за по-сигурно, някой да не злоупотреби. Търся аз шоутайм за сцена. Аз съм навсякъде, пред сцена, зад сцена, аз да ги осигуря на сцена, коя ще излезе след коя, да съм сигурна, че е перфектна, че лентата е навсякъде поставена както трябва. И почвам да я търся, няма и започвам да я викам от разстояние. Тя е надалече около 20 метра. Казвам, шоутайм, ран. Бързо. И тя тръгва да бяга с една голяма рокля, пада и след шоуто всъщност, както почвам да вечерям, пристига Мармел, той един грамаден и около него аз казвам ни джуджанца, защото те пък са и всички, така да не ги обиждам китайците, че са наистина страхотни хора. Пристигат и казват, че файлват charges against me. Тоест искат да ме съдят. И аз направо ми падна ченето, падна ми вилицата и казвам за какво. И той вика, как за какво? Била си много груба, развикала се на еди коя си дама, тя е паднала, скъсала си скъпата рокля и си ударяла коляното. И аз казвам, добре, защо не ми казахте, че аз имам такива рискови по време на работа? Защо не накарахте тези дами да се подпишат предварително нещо, нали, при National Agreement там ли как? Нещо да си напишат, някакъв договор.
И той казва, ти бутна ли, а не, ти пипна ли, не. Тя на какво разстояние беше, направо беше дело пред мене, разбираш, съд. И той, за да ме защити, съответно разбра, че съм права. И казвам, добре, господин Мармел, аз какво трябваше да направя? Да извикам, извинявай много, госпожо, можеш ли да дойдеш на сцената? Или да тичаш ти до нея, за да лекичко и тихо да й го кажеш. Аз просто викам, ран, защото тя е на разстояние. Бързо. Да те чуе, да. Да, и казвам, аз не мога да им се моля, нали? Давай, моля се, ако обичаш, качи се на сцената. И така навляках си малко проблеми. Ето такива. Тоест, сега следващия път ще я знам. Очевидно, за да ти никакви проблеми не са, за да са... Това е изключително тежка организация, да се справиш всичкото това нещо. Коктейли, като казваш, след рекламата ще ми разкажеш какво успя да видиш от Китай, къде ходихте, какво ти хареса, купи ли си нещо, но първо рекламата. Долче, принцесо сладка, ти си... Санита Мейзер и Долче сме днес на кафе. Аз в компанията на такива принцеси просто страхотно. Анита, Китай, последното, което говорихме преди рекламата, колко високо е оценена работа там по организация на конкурса Миси Свят в Китай. Слава Богу, но с толкова работа си била натоварена, че не знам, остана ли ти време да пообикаляш, да разгледаш Китай, какво видя там? Всъщност, аз Китай успях да разгледам през автобуса и фирмите, които обикаляхме, защото на 8 март те празнуват, както в България, много голям празник е там. И всички дами бяха поканени в най-различни фирми. Деня на жената. Да, Деня на жената, да. И получихме страшно много подаръци всички. Не само те, и аз заедно с тях. И така много подаръци получихме от китайската страна. Наистина имаше много спонсори и си прекарахме страхотно. Имахме възможност с 300 зора за половин час да спреме в някакъв си вид мол, който изглеждаше отвън невероятен. Те бяха много сгради. И викаме, тук за половин час край на пазарих си, каквото ми видят очите. И всъщност всички се изолираха по двойки, по тройки и така нататък. И съответно аз като организатор и като човек, от когото зависи всичко, останах в първата сградичка, за да може по най-бързия начин... да ги събираш. Да ги събирам, да. И съответно те ги загубваш навсякъде и казвам, ако след 30 минути ви няма на местото и автобуса е тук, тръгваме. Но в никакъв случай не се заканвам, ами казвам така най-спокойно. Ако ви няма, има таксита. Ето ви визитна картичка на нашия хотел и може да си платите $100 до хотела. Чудесно. И да се приберете. Ако дойдете на време, прибираме се всички. Това означава, че никой няма да закъсне. Да. Така ли стана? Да. Тоест, след 30 минути всички бяха на локацията, даже преди това всички бяха разочаровани, защото се оказа, че това е някакъв мол, в който не можеш да пазариш нито с долари, нито с евро, нито с американски карти. Някакъв мол на едро, уникални неща. Уникални гледаш и не можеш да купиш. Защо? Изкарваш, ако искаш $100,000, не мога да купиш. Казват ти, това са поединични бройки, харесайте си, платете си, нали? И ще ги доставят след 3 дена, след седмица и така нататък. И нищо нереално. Едни ластички си купих, това се спомням. Купих си някакви... Чакай, трябва само на едро може да поръчиш. Някакви шалчета, нали, подаръци, които всъщност се оказа, че пък ми ги откраднаха, не знам къде по летищата. И от цялата бройка 10 или колко купих, 2 или 3 шалчета оцеляха. Доста неща ми липсваха от чантите, така или иначе, защото аз се върнах с около 10. Не от Китай, но от Америка на връщане. И така, и реално трябва да се върна, ако искам да пазаря, но едва ли се върна специално за пазар. По-скоро ще отида на почивка, да речем в Макао или нещо. Не знам. Не звучи лошо. Никак даже. Посетила си обаче един ресторант, който казваш, че не е 5-звезден, е 5-диамантен ресторант. Да, ами той не ми е първия 5-диамантен в живота. Е един от поредните 5-диамантени. Но пък там в Китая и 5-диамантени наистина беше по-различен от другите ресторанти. Става въпрос начина, по който се сервираше, начина, по който всичко се поднасяше. Нали знаеш, презентацията е много важна. Разбира се, че е така. Но там имаше готвачи, които бяха на тяхно, такова, на световно ниво, китайски готвачи. И наистина се представиха перфектно. Бяхме поканени на 8 март от главния организатор, пък от китайска страна на дамата, която организираше конкурса, генералния спонсор.
И тя ни покани в нейната компания, фирма, където ни направиха страхотна косметика, подаръци и така нататък. Много неща ни подариха. И всъщност се прибрахме с много подаръци. Да. Получавахме от Франция подаръци, защото мисис Франция не можа да участва и тя реши да направи подарък на всички дами и изпрати уникална френска козметика за всички дами. Ами въобще от подаръци, много подаръци имахме. Нямаше нужда и да пазарим. Така, здраве да е поне. Прибрала си се с удовлетворена от добре свършена работа и с много подаръци. Какво по-хубаво това? Прибираш се до тук и след това отиваш в Вегас за рождения си ден или направо заминаваш за всъщност от Китай се върнах за Вегас. Стоях една седмица някъде там и след това пак заминах за Коста Рика. Стоях известно време в Коста Рика и след това пак се върнах за рождения ден и наистина ми направиха уникален рожден ден. Как мина, кажи за рождения ден? Рождения ден всъщност беше организиран от един мой приятел, който е най-големия шеф на една лимо-компания, казва се Дарко. Много съм му благодарна за което. И той ми осигури лимузини, осигури ми вечери, осигури ми клубови, изписвах ми имената навсякъде. Това е така най-добрата приятелка в момента, мога да кажа, в Америка или една от най-добрите, защото ще се изпокараме. Веднъж така казах и всички се разсърдиха. Една от най-добрите ми приятелки, да. И тя така много добре се държи с мен. Дойде ми на гости в Ели Тръмп в Коста Рика. Изкарахме страхотно с нея. И така, този господин е един от собствениците на Тао. И другия господин, който е собственик на някои известни заведения и хотели там, той също ме е приятел. Женски купон си направила, женски така ли? Купон, да. Женски купон. За съжаление, Деси беше болна. Тя щеше да присъства на рождения ми ден и в последния момент не се получи. Знам, че беше даже и в болница, нещо е такова. От вълнение най-вероятно. Ние с нея имахме така много интересно пътуване, защото тя пътува първа класа, аз пътувам втора класа. И се вредих покрай нея и аз в бизнес класата спах там. Въобще си пътувах за срещу едни $1000. А сега тя срещу $7000 царската си пътувах от Китай за насам. Всъщност, ти хубаво си пътуваш непрекъснато напред-назад, но си имала проблеми с багажа на връщане и си много нещастна, че са се загубили ценни неща. Нещастна вече не съм, защото майната му... си се, добре. Кажи какво стана? Първо в Китай ми стана много неприятно, защото аз носих едни чарджери, които ни подариха една фирма там, които да си речарджваш айфони, други телефони, най-различни телефони. И те ми казаха, нямаш право на повече от 2 бройки. И аз носих така доста, защото съм директор, организатор. Ми дадаха повечко, така натоварих аз байганю дисагите. И те всичко ми конфискува и аз крещи от единия край, пък Деси минала от другата страна. Първа класа. И аз към Деси, кажи, че са твоите. И тя вика, и аз имам нищо. И така беше много смешно. И така. И чакай сега Айде ще гоним пак долчина. Нищо не, оставя да се разходи, аз си намеря. Оставяме, ама ме е страх да не зачезне на някъде. Да ще изкараме някъде. Да. Добре, интересно ми стана, знаеш ли какво, Анита, че ти винаги пътуваш с много багаж и разбрах, че си снимаш чантите, да не забравиш с какво си тръгнала. Да, аз съжалявам, че не ви пуснах малко снимки с чанти, да видите за какво става въпрос, но мен цялото летище във Вегас вече ме познават, никой не се изненада, защото съм била единствената. Рекордите, които съм ударила с куфарите по 12, 17, 19, чакат на микробуси. Анита, мила моя, чакай малко, свърши ми времето днес. Аз гледам, защото ме страх да не изпъкне някъде. От едно страхотно местенци, да кажа специални благодарности на Нуши, да кажа специални благодарности на всичките момичета, да кажа благодарности на дъщеря ми, ако е срещу този... Поздравявам ги аз всичките и аз пък да кажа на зрителите ни, че ти ще влезеш в кухнята ни, но това ще го запишем, а пък теб могат да те гледат цялата следващата седмица в черешката на тортата, където ще радваш зрителите и с присъствието си и с, доколкото знам, вкусните неща, които си направила. Да гледайте черешката на тортата! А сега да гледаме Невена. Невена, здравей!
Здравейте! В новините днес, разбира се, водещата световна новина. Обединеното кралство напусна Обединена Европа. Британският премиер Дейвид Камерън подава оставка. Всичко по водещата тема в новините на Нова на живо. От Лондон, Брюксел и от София. Светкавична реакция по света. Британският паунд се срина, петролът поевтиня, златото поскъпна. Как ще се отрази това и на нашата страна? Говорим и за опустошителното торнадо, което мина през Китай. 78 жертви, над 500 са ранените. Започваме в 12. Ще гледаме на Вена, а ние продължаваме на запис. Анита Мейзер и прекрасната Долче. Ще видите съвсем скоро продължението.